Здравейте на всички, привет! Тук е Теди, Теодора Мунова, Академия Осъзнато родителство. Днес съм предвидила лайв, в който ще говорим за страховете при децата и как те се отразяват в различната възраст и в различният период на израстване на децата. Ще дам малко време да се съберем. Междувременно, набързо ще кажа, току-що приключи поредната среща от моя курс за родители. Изключително съм щастлива, има много приятна обратна връзка, много осъзнавания, много от участниците получават своите осъзнавания, приличават се в различни ситуации с хора и случки, приемат уроците и видеята, които пускам, като много ползотворни и помагащи им, за да достигнат до тяхните си осъзнавания. Правиме практики, прилагаме методи на работа, тъй като са няколко участника, съвсем спокойно мога да подходя индивидуално към тях. Така че изключително ще се радвам, ако имате желание, имате интерес някой от вас да ви дам насоки и обяснения за моите предстоящи и следващи курсове. Отново казвам здравейте на всички. Ще бъде хубаво, ако по някакъв начин ми покажете, че ме чувате и ме виждате в момента. Може да пуснете някакво палче, плюсче, каквото прецените, или да напишете откъде се включвате. Темата за днешната ни среща, повтарям отново, са детските страхове. Децата понякога имат малко по-различни от нашите страхове, но пак страховете са си страхове. През първите години детската психика възприема околния свят и заобикалящата ни действителност като попива абсолютно всичко от него. Абсолютно всичко за детското мозъче е любопитно и любознателно, но някои от нещата, които се случват в заобикалящата реалност, са малко по-невъзприемчиви за детския мозък. Така, например, силни звуци, силна музика, ярки цветове,